with Bulgarian. Oh, they say it's okay. Yes, let's count 10 to 1. Български, сега като говоря на български, чете ли се всичко? Nó ghi lại cho các cô xem nào. Ghi lại màn hình. Виждам тук от 1 до 10, че повечето са на 10, 9, 8. Các bạn là sinh viên đại học đấy thì thưa Lilith là Diamond trẻ nhất. Ако транслейтър превежда правилно, предлагам да започваме. Bulgari. Mà người nước ngoài à? Bulgari nước ngoài. Có những ai được học ở trong đây? Không được hết. Можете ли в чата да ми напишете дали четете това, което говоря и го разбирате? На английски. Nhà cô có việc rồi. Да ми напишете, за да знам. Cô Duyên cô bảo không? О, благодаря много, добре разбрах. Здравейте, изключително ми е приятно да бъда част от вашия семинар и онлайн митинг. За първи път имам честта да споделям своят опит през тези 7 години в Oriflame пред държава, която е съвсем различна култура и много далечна от моят роден български език, на почти 8500 км от България. Изключителна чест е това за мен, понеже сме с различна култура, различни може би ценности, но и не чак толкова различни. Аз част от тази голяма и красива, успешна общност, именно компанията шведска гигант Oriflame. Така че тук нещо, което ми е направило впечатление през годините, е, че без значение дали се познаваме днес, вчера или преди една година, щом сме от един екип и щом сме в Oriflame, ние все едно сме се познавали цял живот и се знаем от дори предходни животи. Тук, от самото начало, преди 6-7 години, нещото, което най-много ме грабна, беше стандарта на живот на вече успешните и финансово свободни, независими директори, златни и диамантени директори в Oriflame, които имаха две много, може би най-луксозните за мен две неща. Много свободно време и много пари. В България и по принцип в света това е взаимно изключващо се. Хората имат много свободно време, обаче нямат много пари. Или хората имат много пари, но нямат много свободно време, защото по цял ден работят за тези пари всеки ден, всяка седмица, всеки месец, всяка година. Аз обаче искам да правя каквото си искам. Да имам много свободно време, много пари, защото така моето семейство и моето бъдещо семейство и деца ще имат много добър живот. Искам да мога да си позволявам да ставам без да имам будилник сутринта. Искам да го правя с най-добрите ми приятели и да се запознавам с нови хора, които последствие през това време стават, се превръщат в мои най-добри приятели. Това е нещо, в което аз намерих своите силни страни. Аз на 15, като се включих, не знаех какво е Oriflame, не знаех, че мога да говоря пред хора, не знаех, че мога да продавам, не знаех, че мога да мотивирам, не знаех, че мога да менежирам и да водя и да изграждам стратегии на работа. Това цялото нещо се учи и на вас също искам да кажа, спокойно хора, всичките качества, умения, които Oriflame супер добре възнаграждава, слава Богу, се изучават и се тренират през самото време практиката, което вие стоите в Oriflame и се опитвате да правите тази неща. Дори без да има понякога толкова голям резултат веднага, спокойно през цялото време аз обичам да казвам, че дори неуспеха е част от успеха. През цялото време, през което аз съм пробвала да говоря по един начин на хората, да ги мотивирам и не се е получавало, съм си намирала пък правилната извадка на подходящи думи и изречения, с които да успявам добре да мотивирам човека. При едни работеше определено едно нещо, при други хора работеше определено друго нещо. И през всичките тези опити в годините успях най-накрая да намеря подходяща за нашият по-младежки таргет група хора в България,
правилната стратегия на работа. И в този наш екип ние имаме едно много хубаво, то не е правило, ами качество. Ние не се щадим, ние не се жалим, ние не мрънкаме, ние не ревем, ние не се оплакваме, ние не говорим лошо, ние не говорим негативно, само единствено да си казваш как не можеш да продаваш, не можеш да говориш като мен, няма хора, няма на кой да продам, няма кой член да включи или партньор. Това само губи твоето време, негативно да говориш на себе си, и това само губи времето, което е и пари, т.е. ти губиш пари, говорейки си лошо на себе си. Но това как ти говориш на себе си и как мислиш за себе си, дали ти си диамантен директор в главата ти и качествата и рутината и навиците през деня ти отговарят на тази титла диамантен директор, ще определи ти дали наистина ще станеш в бъдеще. Защото тази система CEO, която сега в цял щаб, световно, световен мащаб лансира през всички пазари, има една единствена проста цел да превърне един супер нов, незапознат изобщо в бизнеса Oriflame партньор в един успешен, финансово независим, уверен, вярваш в собствените си качества и потенциал, диамантен директор. Не сме се родили диамантени директори. Не съм се родила нито аз, нито вие с качества или пък уменията на диамантения директор. Нито един човек не се ражда с професията си. Нито един човек не се ражда с или пък някакви длъжности на работното място. Тези хора ги придобиват и заслужават през годините, всъщност учейки и Bởi vì anh không подготвяйки nhớ vì anh không се bật nên за là тази tiếng Anh mới професия. không bắt. Ние в училище и в гимназия, примерно в България, учим 16 години. 16 години от живота ни отделяме да се научим как да бъдем определен човек с качество за дадена професия, която в Còn нашата nó để trong държава vali е chắc không ẩm bốc đâu nhỉ? 2000 Mai mang thấy là sao? лева, Bình thường người ta mặc áo което này là за áo пример đi е thì được mặc là 1500 евро. áo В freestyle. България да изкарваш 2500 евро е лукс, който 5% от българите успяват да достигнат. Не знам вашата държава как е. Ние тук учим 16 години, накрая за своя заплата, за която ще трябва да работя всеки ден, всяка седмица и всяка година, 40 години, докато настъпи моето време за пенсия. След пенсията идват, за съжаление, при повече хора много различни болести, идват много незгоди, не идва накрая свободата, човек си каже, добре, работих, учих толкова години, къде ми е свободата, къде ми е хубавия стандарт, къде са луксозните ми туалети, костюми, рокли, къде са всички от тези неща, които аз на 20 години, като стартирах, си обещах, че ще имам и живота ми те първа пред мен започва, аз да бъда милионер, защото на 20 години всеки мисли, че много може и много големи неща се постигне, но много съжаление живота ми среща се по различен начин. В Oriflame нещо, с което стартирах и нещо, което на всеки един човек, пускайки поръчката си, разказвам и обучаваме в техните тетрадки, защото всеки, който пусне поръчка за 100 точки, преминава към така наречената ни втора среща, където ние запознаваме с бизнеса Oriflame. Най-висшата цел, каква е на Oriflame? Именно ти да имаш финансова свобода, да разполагаш с пари за време, не само да бъдеш продавач на продукти, тъй като това нещо те ограничава, нали, от сорта на 100-200 евро. В повечето случаи при нас, което не е възможно. Не мога да издържам семейството с това. Апартаменти, които сега получих, е доста голям. С него ще си купя кола. С стария чек съм си платила висшето образование в частния университет
моносточки, този човек взима една тетрадка, започваме да пишем от най-горе с заглавие MLM, Multilevel Marketing, и надолу започваме да изучаваме тънкостите, възможностите, плана на успеха, процентните 7 нива до 22% главен менеджер. След това чековете, показваме всичко на снимки на втората среща, когато човека има поръчка и му правим виждане за живота. С това стартирах аз, но там стартира и всеки един наш нов бизнес партньор. За да успееш в дългосрочен план да изградиш бизнес стабилен, без значение дали в Oriflame или на друго място, трябва да бъдеш реалист. И трябва да знаеш, че за хубавите неща понякога се чака и се изисква време. Трябва също така да знаеш, че в бизнеса ще има понякога върхове, ще има и падения, но никога не трябва да се отказваш, защото не познаваме победители, които са се отказали, тъй като няма да именно да се наричат победители сами по себе си. И когато човека стартира, нашия бизнес екип разчертаваме много добре в следващите 5 или 10 години къде ще се намира той, на каква възраст ще бъде, какъв доход иска да печели след тези 5 или 10 години. Разчертаваме много добре във времето, когато имаме вече семейства, когато в бъдеще настъпи по-така зелени период от живота, къде ще се намираме, колко време искаме да работим и изобщо работим за някой друг, толкова време за чужди мечти. Това е много важен въпрос, тъй като ние сме доста борбени и тъй като доста хубаво на обученията си редовно показваме правилната визия за живота и какво всъщност представлява живота и дали се струва всъщност да го живееш по какъвто начин ти поискаш и то с Oriflame или искаш да работиш за някой друг, хората си правят много добра оценка на себе си, на възможностите си, какво могат да правят без да имат друго извън Oriflame. Какво могат да правят друго извън Oriflame, ако нямат пари, ако нямат подкрепяща среда, ако нямат лидери, които да ги бутат и да ги мотивират. Какво правят също така, ако нямат готова система на работа и обучения, по които да се учат как да бъдат по-добри, да си вярват повече, да планират повече, да целеполагат. Системата на работа е едно от най-важните неща. В нашия бизнес всичко се крепи и върти около 4 неща. Първото нещо задължително е лидерство. Защото без лидерство в мрежов бизнес няма как човек да изгради дългосрочен успех, няма как да поведе голяма група от хора, няма да има който няма да има как да задържи този екип. Все пак хората искат да видят пример и ти си именно този, който има мисията да успее първи, за да покаже на останалите, че това нещо Ако не бях успяла на времето да стана менеджер, да отида първият ми менеджерски семинар в България на менеджерско ниво, нямаше да имам снимки като пример, които да показвам на много хора, които в началото ме гледаха като луда. Това е Oriflame, какво говориш, какви безплатни пътувания, какви неограничени доходи. Я по-добре се върни на твоето старо място като барман и си изкарвай 1000 евро всеки месец сезонна работа и не се занимавай с глупости. Нямаше как да поведа толкова много хора със себе си, ако не бях показала, че наистина тук има изключително голям шанс за професионално реализиране на кариера. Така че първото нещо е лидерството. Това е най-ценното и най-важното за мен. И то не е нещо супер сложно, между другото. Не се страхувайте от това да сте лидери и да поемете някаква отговорност. Освен с голямата отговорност идват и големите успехи, големите доходи. Това още от рана детска възраст го видях с моите лидери и тъй като аз не се страхувам и се надявам и вие да не се страхувате от абсолютно нищо, тъй като някои хора се страхуват от успех, други хора се страхуват пък от неуспеха. В принцип всеки има някакви вътрешни страхове, но всичко тук опира горе до, може би, централния ни мозък, до менталното здраве, нашата психика. Няма страхове. Няма никакви страхове. Аз
страхувах да говоря пред публика и пред камера като сега. Осъзнавам, че това е било като по-малка само в моята глава. Страхувах се да стана пред публика и да говоря с микрофони или пък да регистрирам партньори и да им разказвам за тази идея, да измисля, че съм луда. Няма такова нещо. Хората ти благодарят, че си ги поканил изобщо, че си им отделил времето да им разкажеш. Така че всичко е във вашата глава и няма никакъв смисъл да се страхувате от това да успявате в нещо ново, в което в момента не сте успявали в него. Никога не сме карали колело, никога също така не сме и ходили на определен вид тренировка, никога също така не сме се появявали на определено място в гимназия или пък в университет с напълно непознати хора, но и това се е случило. Никога до момента не сме правили дадени неща и все някога е трябвало да го направите за първи път, както и за първи път сте се появили на срещата на човека, който ви е разказал тази. И слава Богу, че не сте се страхували тогава, защото сега сте тук. И аз искам да поздравя всички тези 100 успешни партньора и менеджера за това, че в този час, в рамките на час и половина-два, си отделяте от вашето ценно време, за да може да чуете думите на едно малко момиче, как е успяло за няколко години да премине през няколко директорски титли, благодарение на точно това лидерство. Лидерството дава някаква отговорност, която, моля ви, нека да се разберем, да сключим сделка с вас, да не се страхуваме от това. Ако някой не приеме на сериозно това, което се говори, ако някой не ни вярва, няма никакъв проблем. Най-важното е ние да си вярваме и да вярваме в хода на лидера ни. Нямате нужда от всички хора на света. Имате нужда само от най-истинските и от най-добрите, защото това заслужавате. И защото за това сме тук и правим супер голям и успешен бъдещ бизнес, който ще реализираме и той започва сега. Ти си собственика на компанията или фирмата. Аз ЕОД. Тоест аз, фирмата аз, компанията аз, компанията CEO. Това си ти. И тук ние, като чуем някога откази, изобщо не ги забелязваме. Изобщо не се повлияваме. Една-две секунди да питаме защо, нали, човека има ли някакви възражения, нещо не е разбрал ли, но нямаме време за губене. Ако някой нещо просто не му хареса тази възможност, не му хареса, не е за него, окей, благодаря ти за отделното време. Компанията преди нас и след нас ще продължава да се развива. Въпросът е дали ще се развива с нас, дали ще се развива с теб. Въпросът тук е дали ти ще продължиш, докато не намериш най-сериозните и най-истински ключови диамантни бизнес партньори. Аз съм регистрирана от 9-та линия надолу от моя лидер над мен. Над мен има 9 човека преди моя лидер, които в тези години се отказаха. Защото не го искат достатъчно силно. Когато имаш ниска енергия, това е защото имаш ниски цели. Когато имаш ниски цели, мозъкът ни генерира достатъчно голямо количество енергия, за да можеш ти да станеш, да говориш, да си размърдаш крайници, уста, очи. Тук се изисква да създаваш голяма вяра и енергия, а вярата, дали било то в божествено същество или в Вселена, или пък в звезди, няма значение кой как я оприличава. Важното е от тази вяра, че заслужаваш най-доброто, че на теб ще се случи, че ти ще си диамантен директор, че ти го можеш, че ти ако не е този човек, ще е другия човек и ще намериш ключовите си партньори, които не ги намериш. Тази вяра трябва да ти е най-силна и да ти е най-здрава измежду всичко останало. Тази вяра и това желание дава голямата енергия. Трябва да вярваш, че заслужаваш най-доброто и да имаш желание да ставаш всеки ден, дори когато те мързи, за да създаваш бъдещия най-добър живот за себе си. Човек, който се обича, създава най-добрите обстоятелства. Не ги чакате да дойдат в подходящия момент да настъпи. Обстоятелствата, които в система на работа създават
създадахме в нашия екип, се зародиха през COVID периода 2020 година. Нямаше подходящ момент, даже беше ужасен, ако трябва да сме честни. Но точно тогава намерихме методите на онлайн работата, която успя да балансира работата на живо и работата онлайн и стана една прекрасна симбиоза. И тази балансирана среда от хора в други градове и държави и хора в нашите главни градове в България просто стана един бум. Това беше преди 4 години и половина, ако не се лъжа, когато се опитват да станат директор. И бях на 16, може би, години. Лидерството на първо място е най-важно, да. Трябва да имате, по-скоро нека така да ги обобщим. Всички тези неща, с които без да имам изобщо идея какво е Oriflame и без да имам качества, съм стигнала до тази позиция. Първото нещо тук е виждането ми за живота. Остават ми може би 60-70 години. Искам да ги изживея луксозно. Искам да имам пари. Ще направя всичко необходимо децата ми да са щастливи и да живеят в хубава къща. Искам аз да имам свобода и свободно време и пари, защото те в материалния свят 21 век са изключително важни. За твоя статут, за твоето усещане, за твоята увереност, за спокойствие. Така че виждане за живота е нещо, с което аз изключително много добре съм разбрала къде искам да отида след няколко години и съм почнала да работя преди 5 години за диамантен директор, за да бъда днес след 5 години тук пред вас диамантен директор. Това не е станало като резултат в рамките на седмица или година. Това е подготовка и труд в продължение на 5 години, които не е било толкова лесно да стане за 5 години, да, но постоянно това нещо, вярата в мен, че заслужавам в бъдеще в моето виждане за живота, да съм красива, щастлива съпруга, майка, да имам супер семейство, което няма никакви финансови затруднения и проблеми, има хармония, да се осъществи, съм видяла в ръцете си прекрасен инструмент, като Oriflame. Така че, виждането за живота, вярата, че го заслужавате, това вие много добре да разбирате как се прави този бизнес, всичките процентни нива и титли по на успех как се качват, е много важна част от вашето учене. Защото преди малко споменах, никой не се е родил с качества, титли и професии. Но хората през годините учат, за да придобият дадена професия или пък титла. Но накрая учене. Помислете защо учите. Учейки това днес, какво ще ви помогне в бъдеще, защото аз не си губя времето и през деня не отделям време в неща, които в бъдеще няма да ми носят пари. Не купувам и неща, които няма да ми плащат. Не купувам чанти, дрехи, обувки толкова много. Да, имам някои маркови неща, но това не е приоритет за мен. Аз взимам парите и ги инвестирам в подобряването на системата ни на работа, в наши конференции на екипа веднъж годишно, в които аз плащам хотел и разноски на менеджерите, които се класират, брандирането на тефтери, брандирането на тениски, в това да си плащаме Zoom платформи, в това да пускаме поръчки и да даваме подаръци на хората, които правят 150 или 200 лични бонус точки поръчка. Инвестираме пари в бизнеса, защото така се прави. И когато вярваш дадено нещо, инвестираш всички ресурси, вярата си, енергията си, парите си, отдадеността си, то ти се връща, просто има и вселенски енергии, закони, в които много вярвам. Така че лидерството, да, това е като все едно да се грижиш за себе си. Просто обичаш се, искаш най-доброто за теб и ако наистина си закъпоценен диамантен човек с диамантено сърце, ставаш диамантен директор. Така че лидерството обожавам това, че обичам себе си. Научих се с Oriflame по-скоро да обичам себе си, тъй като човек си дава най-добрия живот за себе си, ако се обича. Или, ако дори не се обича сега, то той иска да се научи как да се обича. Аз исках да се науча как да се обичам и с Oriflame вече успях да се обичам истински и обичаме много наши партньори, които те го виждат, защото сме като най-добри приятели с тях. Второто нещо точно е това, за което сега говорих. Приятелството. Friendship.
Приятелството е нещо, което ни крепи. Ето така. Ние сме рамо до рамо. Обещали сме се да не се отказваме. Не можем да се предадем. Ние сме едно цяло и сме като второ семейство едни за други. Правим всичко заедно. Ние чак се чудим хората, които не правят Oriflame с нас по кафетата в нашия град, на живо или онлайн. Какво правят реално толкова през тази, на нашата възраст. И понеже ние нямаме все още семейства, повечето от нас. Ние по цял ден сме заедно и хем се забавляваме, хем печелим пари. Перфектният баланс и комбинация между полезното и приятното. Третото много важно нещо е стратегията. Нашата стратегия, сега може би ще научите с въпросите. И четвъртото нещо, задължително, мисията. Нашата мисия е нещо, което ще ни спаси. Дори когато ние искаме да се откажем, или дори когато някой не им се получава, защото аз обичам да говоря честно, не красиво, дори когато не се получава с дадени хора, техните екипи или пък имат спад в оборота, или някой партньор се отказал, тъй като това се случва, няма как всички да мислят като нас. Тези хора, когато изгубят понякога мотивацията си, само че са приятели с нас, са част от една обща мисия в България, те стоят тук, в тази седа и този екип. И това е силата. Те стоейки тук, дори сега да не им се получава и да са в различен период от живота си или на друг фокус, все някога ще им се получи, защото заедно тук с нас и сме приятели. Така че ние си имаме мисия, която се тръби, се споменава и просто се крещи, се вика навсякъде, на всяко събитие на живо, на всяко обучение онлайн. Навсякъде ние сме си я измислили и сме си я разписали. Така че това нещо с мисията, с приятелството, с лидерството, стратегията ни на работа безотказно работи. Ние сме заедно, всички 600 партньора в едно нещо, обученията са ни общи, всичко ни е общо, награждаванията са ни общи, бизнес школите или пък всичко ни е общо. Абсолютно всичко ни е общо. И в този наш екип ние много уважаваме мнението на всеки. Ако, както и разбира се, нашите екипни ценности и културата на поведение на партньорите, тъй като имаме правила. Да, ние може да сме малки деца, но сме много сериозни, говорейки за нашето бъдеще и за бизнеса, който правим. Може да се смеем, понякога да се лигавим, да пием. Няма проблем. Но, става ли въпрос това, което правим тук? Стоп! Ние се спираме и много сериозно започваме да гледаме при всеки един какво се случва, без значение дали е на 7 ниво под нас, на 8 ниво под нас, какво става в твоят екип, добре ли се получават нещата, не се ли получават добре нещата, кое е добре, кое не е добре, как да го оправим сега. Много хубаво следим всеки менеджер, всеки каталог, как се движи нагоре, надолу, спрямо миналия каталог. Ние си записваме и си правим отчет всеки каталог, за да видим миналият на колко точки сме завършили и този каталог на колко точки сме завършили. Абсолютно всичко сериозно се държи под контрол. Аз може би обичам всичко да е под контрол, тъй като все пак, ако няма контрол, се превръщаме в един малко разхлабен зоопарк, разпуснат зоопарк, който всеки с различни виждания, не че нямаме различни виждания и сходни виждания в бизнеса, но някои с различни характери, ако нямат култура на поведение и морални ценности като морален кодекс, нашия екип могат да си позволят някои неща, могат да не уважават някой. Ако нещо такова се случи, то този човек не е повече част от нашия екип, този човек го знае. Тъй като в Oriflame ние сме много прекрепени и вярващи в ценностите единност, дух и страст. Ние горим и сме заедно в това и никой няма право да обиди някой друг. Ние сме семейство, буквално семейство. Не сме партньори. На първо място сме приятели, за да може да се разбираме и дори когато, пак казвам, има точно такива трудности, да се споделят хората честно и искрено с нас, какво се случва, без да се страхуват от нас по никакъв начин. Така че целият ни бизнес ние го градим с виждане в перспектива за бъдещите поколения, които ще бъдат и останат много след нас. Така че от сега ние създаваме работни места, ако може така да ги наречем. Това винаги ще бъде поне в нашата държава 100%. България, втората възможност, по която ти, дори да си с различно занимание като професия, да имаш хоби, тренировки, ангажименти, семейство, да можеш ти
без умения, качества и начална инвестиция, да си създадеш пасивен, неограничен потенциален доход и свобода за бъдещето си. В България това е втора възможност, която ние създаваме, за да могат хора, които искат да са свободни, да не работят всеки ден за някой над тях работодател и шеф, а наистина да работят за себе си и да имат подкрепяща среда и да имат супер хубавата насоченост, стратегия на работа, обучения и канал на личностно развитие, събития. Така че ние създаваме наистина нещо супер огромно в нашата държава и сме най-успешният младежки екип в България от толкова млади бизнес партньора между 14 години и 25 години. Това е нашия таргет. От всякакви градове, може би вече над 600 бизнес партньора, 95% от нас сме бизнес партньори. Нямаме фокус да включваме толкова много членове и продавачи и дистрибутори, тъй като за нас това, нашето поколение, като метод на работа не е толкова работещо, като стратегия. Така че, моят съвет към вас е да си имате вашата мисия, която на всеки един разговор и предложение като сделка, човек да се включи във вашата общност, да учи нещо от вас, да се вдъхновява от вас, той човека ще остане и ще приеме, ако види, че има какво да получи по принцип от вас като полза. Човека ще остане тук, ако види, че може от вас да учи. И вие сте в дадена сфера, в която него може би му липсва или се нуждае нещо като решение на неговия проблем. Той да се вземе от вас и вижда, че вие може да му помогнете ял към това да разбирате този човек, ял към качествени продукти, ял към грижа за здравето, грижа за теглото, по-красив лайфстайл, безплатни пътувания, ако човека няма възможност да пътува толкова често, или пък подкрепяща среда е нова приятелски кръг от хора. Така че много ползи има, които ние продаваме на хората и когато тръгваме да го предлагаме това нещо, споменаваме нашата мисия каква е. На всяка една среща и разговор с познат или непознат човек, която предлагаме той да стане част от нашата успешна и красива женска общност, тъй като ние главно сме жени, говорим за нашата мисия. Като вярвам, че всеки един от вас може да си измисли мисия на своето екипче. Можете ли тук в коментарите на ваш език да напишете мисия, която вие бихте създали за вашият екип, около която ще обедините всеки нов партньор или консултант, или дистрибутор, или член, VIP член. Напишете тук в коментарите една обща мисия, около която вие ще обедините хората, когато ги каните да се присъединят към вашия екип. Примерно тази мисия може да помогнем на повече майки да бъдат и за децата си, но и да имат повече свободно време и да увеличат дохода си, за да осигурят по-добро бъдеще за децата си. Или пък да помогнем на повече мъже да имат допълнителен доход, като втори поток на доход, като план Б, за да финансират повече своя страничен бизнес. Трябва да имате мисия, конкретно вашия таргет хора, възрастов таргет или пък от към пол, жени, мъже, малки, големи, по-зрели. Трябва да имате ваша мисия. Нещо, което да вдъхновява хората. Нещо, от което да се чувстват част. Нещо, от което, като присъстват тук, да са горди и да знаят, че те правят нещо и създават нещо и са част от дадена група от хора. Защото това нещо обединява. Ето тук виждам вече, че един прекрасен бъдещ лидер или вече може би е лидер, написа нещо, като, което за жалост не мога да прочета, нещо като мисия, може би, което предлага. Можете ли останалите тук партньори също да напишете мисия, която вие при запознаването с нов човек бихте му разказвали какво правите, каква е вашата цел и мисия, на какви хора помагате, какви хора и партньори се търсите. Може би можем да изчакаме една минута и след това можем да преминем към въпросите. Yes, I think so because it is a little bit slower. The translation is slower than your talking. I will ask everyone again your question, okay? Okay.
Mọi người ơi, thì Alexandra muốn hỏi mọi người đó là mọi người có xác định được cái sứ mệnh của mình là gì không? Một cái sứ mệnh mà mình sẽ gặp những người mới, và cái công việc của mình ấy thì là mình muốn có một cái sứ mệnh như thế nào, một cái sứ mệnh là làm gì cụ thể với đối tác nào, với đối tượng nào, mình xác định trong công việc của mình. Mọi người có thể viết bằng tiếng Việt và bạn có thể đọc được, bạn đi sẽ có thể đọc được. Sứ mệnh của mọi người là gì khi mọi người làm Oriflame? Ở đâu đó có những người thì Quyên thấy rằng là mọi người sẽ muốn là mang lại cho mọi người một cái sức khỏe tốt chẳng hạn, đấy cũng là một sứ mệnh, đúng không ạ? Hoặc là có những các anh chị có gặp một số những vấn đề về sức khỏe, nhưng mà sau khi mà dành thời gian với Oriflame thì anh chị cảm thấy khỏe mạnh hơn, thì các anh chị đặt sứ mệnh cho mình đó là giúp đỡ người khác có hoàn cảnh vấn đề về sức khỏe như mình có thể cải thiện được, đúng không ạ? Vâng ạ, bắt đầu Quyên đã thấy là có một số anh chị đang gửi đến rất nhiều sứ mệnh. They are texting in the chat box. Can you read it? Can you read it, please? Language, so I can. Yes. Yeah, they are just saying that they want to like help the women to train their body safe, love themselves, and train their life, something like that. And some say that they would want to inspire people to live healthily, beautifully, and freely for women in Vietnam. Some others say that to help the mother become financial freedom and love themselves. And the last one, say that she want to help many brand partner to have more income with Oriflame. Yeah, Vietnamese women is wonderful, but they have so many things to care of. So I want to help them to be free and enjoy their life. And the other chị Hiền, Miss Hiền, she say that her mission is to help Oriflame Vietnam to reach 100 billion đồng a month, a very specific number. Yeah, something like that. Много добре, много хубави мисии, които обаче трябва да бъдат много добре разпространени и да се знаят от абсолютно всички и да се обединят не само ние като лидери около тези мисии, но и абсолютно всички хора да приемат тази обща мисия в екипите им. Аз имам въпрос. Всички мои думи до момента, които говорих, ли се разбират или говорих твърде бързо и не успяха хората да прочетат повечето неща? No, I don't think so. I think that they can read all of the translation. Mọi người ơi, bạn Alexandra đang hỏi là mọi người có từ nãy giờ bạn nói có bị quá nhanh không? Mọi người có hiểu những gì bạn nói không? I will ask again. Bạn ấy đang sợ là vừa nãy bạn nói nhanh quá, mọi người không nghe kịp. Yeah, it is just a little bit fast, but they can still understand you. Yeah, they are confirming that they are still understanding you. Извинявам се за това. Аз покрай говоренето ми за Oriflame толкова много се мотивирам, че не мога да спра. Много силно говоря, много бързо говоря. Като стане въпрос за Oriflame, за пътувания, и за луксозен живот, и за помощ, и за лидерство, и за хора, и приятели, чувствам се толкова щастлива, ми се пълни сърцето. Съжалявам, че говоря толкова бързо. Знам, че е така. No, you don't have to say sorry about that, because that is the energy we need. That is the energy we really need. You inspire us a lot. Много благодаря. Нещо, покрай което така забелязвам, че много бързо говоря и постоянно имам енергия където и да отида, каквото и да става, дори преди малко да съм се събудила, е, че имам
хора и когато някой иска съвет към мен, или когато някой ме попита нещо, покани ме някъде да споделям или ме търси, аз искам да се докажа. Аз искам да помогна на тези хора. Обърнали са се към мен не случайно. И много голямо желание вътрешно, може би от сърцето ми идва, не знам, от душата ми идва, да помагам и да давам супер съвети. Много съм благодарна, че хората идват да черпят от тази енергия, която е в мен. Много съм благодарна, че хората идват да питат определени неща. Мен. И много се мотивирам от това, много ми харесва да говоря за тези неща, понеже смятам, че в Oriflame човек има 100% шанс да намери всички онези потребности, от които един човек се нуждае, за да бъде истински щастлив и пълноценен със себе си. Абсолютно всички неща. В екипа ми сме ги изборили около 11 потребности, като аз съм истински богата и щастлива, не богата по парично състояние, богата съм по това как се усещам и колко съм щастлива и колко истински приятели имам и колко хубави партньори имаме в екипа и как като ми пишат и ме търсят, толкова хубаво ми става, толкова сърца си пращаме, толкова стикери си пращаме. На третия ден си казваме как се обичаме, как обичам те, просто как постоянно ме питаш и се интересуваш, за да бъдеш по-добра и живот утре човек. Chắc nó ngọt rồi đấy, nó không có. Много щастие ми дава Oriflame и затова така чака топло ми става и енергия имам постоянно и нямам проблем да говоря пред колкото се може повече хора, колкото се може повече енергия, колкото се може повече. Винаги съм тук да давам. Знам, че когато даваш, без да очакваш нищо в замяна, добрите хора накрая са най-щастливи и успешни, истински, то в дългосрочен план. Така че този бизнес, Oriflame, трябва хората да бъдат на първо място. Така че тази мисия ще ги спаси. И няма, когато им е трудно и когато искат да се откажат, ако има такъв момент. При някой ще има 100%. Така че пожелавам ви много добре да си разпишете мисията, както аз се разписах на 16 години на 2 листа в тетрадката ми, 2 пълни листа на първото ми обучение с 15 човека онлайн в Zoom, когато ми казаха, че трябва да си измисля мисия. И на 16 години написах за 30 минути на тези 2 страници. Моята мисия да бъдем най-успешния и млад екип в България. Да имаме най-младите и успешни менеджери и директори на най-малка възраст в България. В течение на времето стана това да бъде моята мисия, да сме най-младите и успешни като екип в Oriflame свят, не само в България, но и в света. Така че тази мисия си е една, но може да се променя спрямо ценностите ви, които в годините ще се променят 100%. Така че ако аз имаше един въпрос, бях чула някъде един въпрос, ако сега всичко изгубя и не съм диамантен директор и почна от нулата, какво бих направила? Първото нещо, което ще направя в мрежовия маркетинг, да обединя хората около нещо, за да бъдем първи в това нещо. Първият най-млад екип станал диамантен екип в България или в света. Първите директори от този град, най-младите. Или пък първите най-бързо стигнали директорска титла в този град София. Първите в нещо. Да бъдем първите тази мисия, постигнали го за този период от време с тези жени. Първите стигнали този успех някога. Трябва да си смисля някаква мисия, нещо, което хората да се обединят. Ние сме все пак социални същества. И трябва да разбираме нуждите на хората, но и трябва да знаем, че хората обичат да се доказват и че хората обичат да бъдат признавани, хората обичат да бъдат поздравявани и да се знае, че са стойност някъде, именно във вашата мисия и екип. Така че
10%, това нещо може да ви е ключа към диамантената титла. Да има много хора, които ще последват примера ви, ще бъдат посланици на вашата цел и екипна мисия в тази компания. Дори може да си измислите и вашето име на екипа. Така, ако сте готови, може да започнем с въпросите, тъй като